Качеството е в основата на всичко, което правим. От почвата в органичните ни ферми в Канада, през семената до опаковките на хранителните ни добавки. Събираме билките в пика на биологичната им активност. За минути пренасяме тази свежест до производствените ни бази и извличаме ключовите съставки по най-добрия начин. Всички те се тестват многократно в модерните ни лаборатории и са с гарантирана чистота и ефикасност. Natural Factors. Нашите продукти заслужават вашето доверие. Здравейте! Вие гледате предаването Линия Здраве с мен, Яна Данилова. Днес бих искала да насоча вашето внимание към едно често срещано физиологично състояние, чиято етиология до голяма степен е все още неизяснена и прогресира бавно с времето, а именно варикозата или заболяването по-познато като разширени вени. Варикозата засяга по-често дамите, особено по време на бременност, поради характерните хормонални и физиологични промени през този период. Но заболяването не подминава и господата, като при силния пол са по-характерни последващите усложнения от венозната болест. Ако сте се сблъсквали с това състояние, знаете, че то е свързано с болка, умора в краката, усещане за тежест, подуване и зачервяване. Важно е да знаем, че освен дискомфорт и естетически проблеми, с времето варикозата може да доведе до сериозни здравословни проблеми, като язви, екземи, кожни изменения, кървено от вените, остър фиблит и други. Появата на разширени вени е процес, характеризира се с изтъняване и деформация на венозните стени и разрушаване на венозните клапи. Увредените вени изпъкват и наподобяват възли с различна форма и големина. Варикозата може да засегне цялата или част от вената. За да ни разкаже повече за причините за поява на разширени вени, кои са рисковите фактори, най-уязвимите групи и какви са съвременните методи за профилактика и лечение, съм поканила доктор Николай Вълчев, който е съдов хирург в болница Токуда. Здравейте, доктор Вълчев. За мен е чест. Като начало на нашия разговор бих искала да ви попитам. Повечето от нас възприемат разширените вени като чисто естетически проблем, но както казах и в увода на нашия разговор, това е варикозата, системно заболяване, което крие сериозни рискове за здравето и най-вече за сърцето. Бихте ли разяснили на нашите зрители защо? Напълно съм съгласен с вас. За съжаление, хроничната венозна болест, която най-често асоциираме с разширените вени, е един социално значим въпрос, заболяване, което се подценява както от нашите пациенти, така и, за съжаление, от част от лекарското съсловие. Когато говорим за социално значими заболявания, това са заболявания, които, оставени без лечение, прогресират, засягат огромен брой пациенти, както е в случая с хроничната венозна болест, изискват компетентността на високо специализирани кадри и се отделя голям процент от голямо финансиране за тяхното лечение, както на самото заболяване, така и на техните осложнения. Тъй, че има доста митове и легенди, когато си говорим за разширените вени. Надявам се сега да успеем част от тях да развенчаем. Но една от истините, с които ние така се сблъскваме всеки ден, е, че оставени без лечение, разширените вени неминуемо прогресират. Това може да отнеме месеци, може да отнеме години. Тоест да не чакаме да мине. Абсолютно. Няма да мине. Няма обратен ход назад. Тоест веднъж появили се вените, не съществува начин, без да помогнем ние, вените да претърпят обратно Нека развитие. Нека да кажем, нали, на нашите зрители. Вената се разширява, както казахме, разрушава се венозната клапа. И тя съответно не може да контрахира и да изкласва кръвта нагоре срещу гравитацията към сърцето. И по този начин се застоява кръвта в крайниците и вената все още допълнително се дилатира. Точно така. И т.е. тази разрушена клапа, тя няма как да се регенерира. Аз искам просто да го обясним. Истината е, че организма разчита основно на мускулното съкръщение на подбедриците, за да може да изтласква кръвта в правилната посока нагоре. Тъй като ние не се движим 24 часа, работим, стоим, седим най-вече. Крака. Точно така. Тогава влизат тези клапи в действие и не позволяват веднъж отишла кръвта нагоре, тя да се връща обратно. Когато този клапен механизъм не работи, когато човек спортува, върви, движи се, е добре. Но в момента, в който спре и се застои, тогава започват и всички оплаквания. А кои са причините за поява на това заболяване и кои са рисковите групи, съответно, най-уязвимите? Вие още в увода казахте, че, за съжаление, както е при голяма част от заболяването, етиологията, самата причина за заболяването не е съвсем изяснена. Но въпреки това, през годините ние установихме доста неща и в момента това, което казваме на нашите пациенти, е, че
Разширените вени се дължат на една вродена слабост на съединителната тъкан. Тоест има генетична предиспозиция. Тя е категорично доказана и затова, примерно, пациенти, при които и двамата родители имат разширени вени, в 90% от случаите също развиват варикоза. Ако само един родител е болен, дъщерите на тези родители в 60% от случаите страдат доста от разширени сериозно. Вени, а мъжете са малко по-защитени с около 25%. Но ние забелязваме, че тези пациенти, които са една по-слаба съединителна тъкан, много често страдат освен от разширени вени и от хемороиди, от кървящи венци, от плоскостъпи, от херни, което е един характерен симптомокомплекс за по-слаба съединителна тъкан. А кои са медицинските състояния, които, говоря за други клинични картини, които могат да доведат до разширени вени? Тоест, разширените вени сами по себе си първопричина, първа болест ли са или могат да бъдат последващо заболяване? Ето казахте, отслаба на съединителна тъкан, например. Друго? Най-често е първична варикоза, т.е. дължи се на тази слаба съединителна тъкан. Много са малко състоянията, които могат да доведат вторично до разширени вени. Едно от тях е, примерно, запушване на дълбоките вени, така наречената флеботромбоза, при което състояние, тъй като кръвта няма как да се оттича нагоре, защото има тромботичен стоп, тя се застоява, връща се обратно и може да доведе до развитие на разширени вени. Но истината е, че огромният процент, над 90% от случаите, варикозата е първична. И не установяваме каква е причината. А какво можем да направим, за да се предпазим? Ето, вие казахте, генетичната предиспозиция е основен рисков фактор. Много високи проценти при наличие на заболеваемост от нашите родители. Ако знаем, че родителите ни имат примерно разширени вени, страдат от варикоза, това присъда ли е за нас? Има ли начин все пак да се за ефективна превенция или да съхраним здравето на вените си за по-дълъг период от време или както в моя случай три бременности, т.е. аз три пъти съм била изложена на този риск. Говоря, нали, масово казахте, че заболяването засяга огромен процент от популацията. Последната статистика казва, че около 30% от пациентите в световен мащаб в активна възраст страдат от някаква форма на разширени вени. Ако включим и така... Което прогресира с възрастта, предполагам. Абсолютно. При възрастта над 50%, 50% от хората имат някаква форма на венозна недостатъчност. Тъй, че това е доста разпространено заболяване. За съжаление, нищо не можем да направим срещу гените. Това е факт. Затова обаче можем да контролираме рисковите фактори. А кои са рисковите фактори? Това са продължително стоене. За съжаление, част от нашите професии, включително и моята, вероятно и вашата, са свързани с продължително изправено или седнало положение. Но все пак можем на определен период от време да правим леки почивки, да се раздвижваме, да правим леки движения с краката, които да стимулират правилното движение на венозната кръв. А кои са тези леки движения? Може ли да ги покажем? Смисъл, най-елементарно раздвижване? Раздвижване в областта на крака води до свиване на мускулатурата на подбедрицата. Ако сме прави, може би да се повдигнем на пръсти? Абсолютно. Всичко това да клякаме, е... Ако сте забелязали, при по-продължително изправено стоене, когато стоим, чисто автоматично започваме да шаваме, да се размърдваме, тъй че това е така начин на организма да ни подсети, че трябва да се раздвижим. И въобще разширените вени са така нашото, цената, която плащаме за изправеното си положение. Животните нямат разширени вени. И те се движат цял ден? Точно така, освен това са на четири крака и се разпределя съвсем различно на това. Значи трябва ли да лазим? Това е една идея. Друга идея е да се опитаме да контролираме рисковите фактори, като след генетичността. Един от основните рискови фактори е бременността. Ясно, че там не можем да контролираме. Дай Боже да ние контролираме, защото сме демографска смърт. Точно така, тъй че в никакъв случай не се обявяваме против бременността. Опитваме се да убедим пациентите, че е добре да поддържат здравословно тегло. Тъй като, какво казва статистиката, при пациентите, които са с body mass index между 25 и 30, т.е. умерено наднормено тегло, първа степен, имаме 50% по-висок риск от образуване на разширени вени. А тези, които са с над 30, там рискът вече се повишава 3 пъти. Т.е. говорим с 300%. Аз знам, че наднормено тегло е един вид и хронично възпаление. То засяга съответно съединителната тъкан и тя отслабва. Така че, моля ви, поддържите здравословно тегло. Това е вашия начин да се предпазите евентуално от варикоза. Друг рисков фактор? Но и това е изключително трудно. Трябва да сме винаги реалисти, когато говорим с пациентите си и им препоръчваме.
В колко процента от случаите според вас можем да доведем до трайно спадане на теглото? Ами аз професионално се занимавам с това, изключително трудно, да. Тъй като много хора са мотивирани за известен период от време, след което обаче изкушенията дебнат от всякъде и човек си казва веднъж живея и се отдава на това, този за мен легален наркотик храната. Напълно съм съгласен, затова трябва винаги да имаме предвид, че когато даваме препоръки, шанса да постигнем крайен резултат не е твърде висок и затова трябва да се насочим към превенция, профилактика и когато се налага към лечение. Казахте движение. Мисля, че един от факторите, с които можем да контролираме съответно появата или по-скоро като част като от програмата за ефективна превенция е да спортуваме редовно. Да, всички работим, седнали или изправени, но всеки от нас има време да спортува ежедневно поне по един час на ден. Поне. Напълно съм съгласен. Стимулираме всички пациенти да се движат, да спортуват, да плуват, да карат колело. Но истината е следната. Ако пациентът е с вродена слабост на съединителната тъкан, при минимални рискови фактори понякога варикозата е неизбежна. Тъй, че нашата цел е да се концентрираме повече върху това веднъж появила се, как да я третираме. А вие казахте, това е състояние, което ако се неглижира, може да доведе до сериозни осложнения. И все пак, кои са първите симптоми, които алармират и които ни насочват към мисълта, че евентуално трябва да се консултираме с специалист като вас? Има около 9-10 характерни оплаквания от нашите пациенти с разширени вени, но водещите симптоми са най-често това е тежест и дискомфорт в краката след края на работния ден. Пациентите казват, че краката им тежат, сякаш има лова около тях, налага се да правят студени душчета, да ги повдигат на високо, за да може да мине дискомфорта. Това се случва преди да се появат възлите, за които говорихме, т.е. естетическия проблем или едновременно? Често се случва и преди да се появят видимо разширените вени. Защото вече ние възприемаме разширените вени не само като видим, повърхностни. Като видим феномен, а по-скоро като едно специфично възпаление, което протича във вените и което всъщност понякога е преди проявата на венозната болест. И много ефикасно е в този момент, когато започнем консервативно лечение, за да можем да го забавим. А кои са съвременните методи, съответно за диагностика и лечение? Казахте, че това е единствения вариант, който всъщност помага веднъж започнала болестта, тя да се овладее. Единственият съвременен метод за диагностика е консултацията с съдоспециалист и съответно провеждането на специално ехографско изследване, което ни дава възможност да проследим цялата венозна система. Както повърхностните, така и дълбоките вени, така и перфорантните вени, за да видим къде точно се крие проблема. Защото понякога, въпреки че всички пациенти така изглеждат сходно, при много голяма част, при много голям процент от тях проблемът е скрит в специфичен участък от вената, която ние трябва да лекуваме. Тоест не лекуваме всички пациенти еднакво. Има вени, операция. Не. И всъщност моят апел е да не така асоциираме посещението при съдов специалист с нещо страшно, с някаква операция. Тоест това изследване е неинвазивно, не носи дискомфорт за пациента, не е болезнено? Напълно. Това е едно ехографско изследване, както когато сте била бременна, са правили ехографски изследвания на същия принцип, само че ние гледаме повърхностните структури по долните крайници и правим оценка на работата на клапите, колко са разширени вените, анатомично как са разположени. Само по крайниците ли можем да имаме разширени вени или? Можем да имаме разширени вени в малкия таз при жените. Това е едно специфично заболяване. Един застоен симптом в малкия таз, който ще ни трябва още едно предаване да можем да си говорим за него. За съжаление сме длъжници на нашите пациентки в тази сфера, тъй като много малко се знае и от лекарите и много е подценявано това състояние. Това води до много тежка инвалидизация, а има всъщност решение. Тъй, че водя така една лична инициатива да говорим с нашите АГ специалисти, с образните диагностици, за да можем да обръщаме повече внимание на този тазово-застоен синдром, който, пак казвам, е лечимо заболяване, когато пациентката получи правилна консултация. Както и самите разширени вени търпят терапевтично лечение, склерозиране. Точно така. Всяко заболяване. Лазер. Всяко заболяване има както консервативно, така и оперативно лечение. Като в нашия случай това не са две неща на една монета. Абсолютно винаги вървят заедно. Не е или-или, а е по-скоро и-и.
Всички пациенти получават консервативна терапия, но понякога няма полза да се отлага и по-инвазивното лечение. Като инвазивно лечение вече, за щастие, през последните, може би повече от 10 години, нещата напреднаха много в тази сфера и в момента можем да предлагаме изключително мини-инвазивни методи на лечение. Склерозацията е един от тези методи, но той е по-ефективен по-скоро за по-малките вени. Когато страда повърхностната вена на бедрото и трябва да се лекува, правим някои много специфични ендовенозни процедури, които са много ефективни и на практика отнемат 15-20 минути, абсолютно безболезнен, свързан с едно-две обождания в кръка и с страхотни резултати. Буквално преди половин час идвам точно от една такава процедура. Значи да се обърнем към нашите зрители. Моля ви, не се притеснявайте. Няма рискове от посещението и консултацията с съдов хирург. Напротив, само ползи. Напълно съм съгласен. Не е нищо страшно. Даже е съвсем приятен преглед. Говорим с пациентите и прегледа не завършва с някаква присъда или нещо страшно. Обратното. Водим и същия диалог, който водим с вас сега. Говорим и с нашите пациенти и им даваме съвети, препоръки и съответно насоки за лечение. Аз не знам дали знаете, но аз съм радетел на здравословното хранене. Да. И като такъв не мога да не ви попитам. Говорихме за движението. Каква е ролята на диетата в превенцията и в лечението на варикоза? Знаем, има провъзпалителни храни, има храни богати на антиоксиданти, има храни богати на съответно нутриенти, които са така, подпомагат цялостното ни здравословно състояние. Що се касае до вените? Какво е вашето мнение за ролята на храната? Ние препоръчваме на всички пациенти, разбира се, да водят здравословен начин на живот. Това е безспорно, да контролират рисковите фактори, да контролират тютюнопушенето, наднорменото тегло. Но истината е, че поне до момента не са ни известни точно определени храни, които да повишават риска от образуване на разширени вени или обратното, които да имат протективен характер. Примерно, аз оперирах брат ми, когато той беше на 24 години, абсолютно здрав, млад, активен човек, спортуващ, лекар също, но много активен физически. Има ли генетична предиспозиция? Интересното е, че няма. Никой в моя род и семейство няма. А пък няма. Мъжете като цяло са по-малко застрашени. Абсолютно. Което отново показва, че в медицината 2 и 2 не прави 4. Еми, такъв случай ще ви помоля. Въпреки, че 2 и 2 не прави 4, все пак може ли да обобщим за финал на нашия разговор? Какви са вашите съвети към нашите зрители? Как да живеем така, че да съхраним или пък да подпомогнем лечението или забави на процеса на дегенерация на нашите вени, така че да си гарантираме едно добро качество на живот? Моята препоръка е следната. Пациенти, които имат в рода си, особено когато са първа линия, майка, баща, които са с разширени вени, винаги да имат едно на ум, че те са предразположени към това заболяване и когато усетят първите признаци на заболяването, именно лека тежест, дискомфорт в долните крайници, умора, лека поява на отток, просто да потърсят една консултация с съдов лекар. Тъй като ние можем да удължим периода, през който да не се налага интервенция с много години, ако пациентите спазват някои от нашите указания. Вероятно, в по-късна възраст ще се стигне до някаква по-мини-инвазивна процедура, но така или иначе можем да забавим прогреса и да отложим този период с много години. И пак казвам, посещението е напълно приятно, не е свързано с нищо страшно и стимулирам нашите пациенти да не се страхуват. Това го казвам няколко пъти, защото много често вчера оперирах пациентка на 46 години, която беше с венозна рана на кръка. Тоест много прогресирало заболяване, доста дълго неглижирано. Последния стадий на заболяването и винаги се надявам, че тези пациенти ще ги виждаме само на картинки, да ги показваме нашите студенти с обучителна цел, но за съжаление все още има много пациенти, които идват в последните стадии. Когато, разбира се, ние можем да помогнем, но вече далеч не сме толкова ефективни и борбата е много по-сериозна, като и резултатите не са толкова добри, колкото ако лекуваме пациент, който е в първите стадии. Тъй, че профилактиката, превенцията на това заболяване е изключително важна и ни гарантира, може би, доживотна липса на осложнения, ако спазваме препоръките. Аз мисля, че това е един прекрасен финал на нашия разговор. Изключително много ви благодаря. Както разбрахте от разговора ни с доктор Вълчев, профилактиката, както аз обичам да казваме, в пъти по-ефективна от лечението. Така че не се колебайте, посещавайте редовно за консултация вашия съдов хирург или съдов хирург, ако нямате такъв, при най-малките симптоми.
А сега знаете, че често обичам да ви припомням, че начинът ни на живот и хранене са ключови детерминанти на нашето здраве. Здравето на нашите вени не прави изключение. Високонутриентната храна, богата на витамини, минерали, фибри и антиоксиданти, както и редовното движение, могат значително да подобрят кръвообращението и оттам благосъстоянието на нашите вени. Най-общо храните, които имат превантивен и терапевтичен ефект за нашите вени, са именно храните, които подобряват нивото на кръвната захар и кръвното налягане. Намаляват болката, причинена от хронични състояния, като фибромиалгия, съдействат за подобряване еластичността на кръвоносните съдове, за оптималната циркулация на кръвта и съдействат за контролиране на здравословното тегло. Както казахме, това са храни богати на омега-3 масни киселини, антиоксиданти, витамини, минерали, фибри и вода и допринасят за добрата циркулация и еластичността и здравината на нашите вени. Разтворимите фибри помагат за оптималното функциониране на интестиналния тракт. Констипацията може да увеличи натиска върху вените и да допринесе за развитието на варикоза. Също така, неразтворимите фибри от своя страна спомагат за контрола на нивата на холестерола и са високо препоръчителни при състояния като дислипидемия или висок холестерол, хипертония, сърдечно-съдови и бъбречни заболявания. Храните богати на фибри, като овес, ябълки, ленено семе, моркови, горски плодове и ячемик, са добри за превенция на разширените вени и за поддържане на венозното здраве. Биофлавоноидите, ярките пигменти, които придават на храната изключително живи цветове, ни помагат да избегнем развитието на разширени вени. Обичам максимата в храненето Eat your rainbow или хранете се в цветовете на дъгата. Менюто, изобилстващо от пресни храни, богати на биофлавоноиди, обаграни в ярко жълто, оранжево, зелено, лилаво, бяло и червено, е силно протективно за нашето здраве, в частност и за здравето на нашите вени. Колкото по-пъстроцветна е нашата чиния, толкова по-добре е тя за нашето здраве. Според специалисти, сред най-добрите храни за разширени вени са тези с високо съдържание на флавоноида рутин. Той притежава редица ползи за тялото, сред които е способността му да укрепва капилярите. Рутинът е вазопротектив, т.е. предпазва кръвоносните съдове, има противовъзпалително и антитрубично и антиоксидантно действие. Добри източници на рутин са ябълките, гроздето, череши, капини и елдата. Витамин С е незаменим антиоксидант, който спомага за укрепване стените на кръвоносните съдове, като защитава клетъчните мембрани от увреждащите свободни радикали. Освен това, намалява възпалението и подобрява кръвообращението. Важно е да се набавя ежедневно с храни, като горски плодове, цитрусови плодове, чушки, домати, киви, нар и все такива вкусни пресни плодове и зеленчуци. Ядките са богати на ниацин или витамин B3 и са от съществено значение за притока на кръв и предотвратяването проблеми с кръвообращението. Освен това, съдържат уникални антиоксидантни компоненти, които се борят с възпаленията и въздействието на вредните свободни радикали. Коноп, слънчоглед, лен, чия са сред храните богати на омега-3 масни киселини и на фибри. Те също така са добър източник на противовъзпалителни протеини, които контролират възпаленията и съдействат за подобряване здравето на венозните стени и клапи. Профилактиката на разширените вени, освен правилната диета, следва да се включат и ежедневни упражнения. Както споменахме, движението на кръвта се забавя при липса на достатъчно движение на долните крайници, така че редовните упражнения биха могли да изиграят значителна роля в превенцията на заболяването или в неговото контролиране. Здравето на кръвоносните ни съдове не изисква някакви сложни движения. Ходенето пеша, карането на колело, изкачването на стълби и плуването укрепват мускулите на краката и подобряват кръвообращението. Ако прекарвате по-голяма част от деня си в седнало положение, редувайте се с периоди на изправяне и раздвижване на всеки 30 минути, за да позволите на краката да изпомпват кръвта обратно към сърцето и избягвайте да кръстосвате краката си. Краката ни служат ежедневно, поемат голямо натоварване и благодарение на тях именно ние се движим. Нека се грижим за тях подобаващо, със силата на добрата храна, с добрите житейски навици и най-вече с любов към себе си и към тялото си. Живейте здравословно, с линия Здраве и с мен Яна Данаилова. Качеството е в основата на всичко, което правим. От почвата в органичните ни ферми в Канада, през семената до опаковките на хранителните ни добавки. Събираме билките в пика на биологичната им активност. За минути пренасяме тази свежест до производствените ни бази
и извличаме ключовите съставки по най-добрия начин. Всички те се тестват многократно в модерните ни лаборатории и са с гарантирана чистота и ефикасност. Natural Factors. Нашите продукти заслужават вашето доверие.